с Марта и читаме. Благодарим на баба Марта. Благодарим. Връщате ли се, вие вече? Връщате ли се? Чук. Я елате тук. Какво решихте ние? Бяхме в библиотеката. И какво решихте в библиотеката? Бабо, моля те, не се гневи и ни чуй. Бяхме в горската библиотека. Да четете книжки. В книжките се ровихме цял ден и накрая въпроса ще... И гледахте картинки. Въпроса решихме го. Да чуя. Как да спасем Мартиничка? На кого? После ще ти кажем. На кого? Много се изморихме от пътя, баба Марта. Вие до баба Марта по зелената норава ли ходихте? Да!